Преди да започнем, искам да ви задам един въпрос. Вярвате ли, че съществува перфектна техника на клек? Да, не или зависи? Повечето хора инстинктивно избират да. Някои казват зависи, много малко уверено казват не. А това убеждение, че има един перфектен клек е едно от най-големите погрешни схващания в силовите тренировки. Днес ще обясня защо идеята за перфектен клек не издържа анатомично и защо разбирането на тазобедрената става напълно променя начина, по който гледаме на дълбочината, разкрача и техниката на клека. Много хора вярват, че ако просто намеря правилния сигнал, ако просто намеря правилния разкрач, правилния модел на движение, ще отключа перфектния клек. Но клекът не е едно единствено движение. То е задача за разрешаване, към която тялото се адаптира в зависимост от вашата анатомия. И ставата, която има най-голямо значение тук, е тазобедрената става. И по-точно, как тя реално се движи спрямо това как смятаме, че се движи. Повечето хора мислят, че клекът е просто флексия в таза. Тазът се затваря, коленете се сгъват, слизаме надолу, но анатомично това не е цялата картина. Истинската чисто вертикална флексия в тазобедрената става, при която бедрената кост се движи право към торса, всъщност е много ограничена. Ако разгледаме тазобедрената става изолирано и държим бедрената кост напълно неутрална, без ротация и без абдукция, много бързо ще стигнем до блокаж. Причината е, че анатомичната флексия в таза не е чиста флексия. Тя включва едновременно външна ротация, абдукция и флексия едновременно. Когато тези три движения се случват заедно, шийката на бедрената кост освобождава място в ацетабулума и изведнъж разполагаме с много по-голям обем на движение. Затова да наричаме клека просто флексия в таза е подвеждащо. Тук визуализацията може да е много важна. Шийката на бедрената кост не е вертикална. При повечето хора нормалният ъгъл на шийката е приблизително от 120 до 135 градуса спрямо оста на бедрената кост. Този ъгъл означава, че тазобедрената става е проектирана да се движи най-добре, когато има ротация и абдукция. Когато сравните чисто вертикалната флексия с анатомичната флексия с външна ротация, разликата става очевидна. Чистата флексия е ограничена и блокирана. Анатомичната флексия с външна ротация отваря пространството и позволява дълбочина. Това не е проблем на техниката, това е геометрията на ставата. Нека поговорим за един от най-разпространените митове. По-широкият разкрач ми позволява да клякам по-дълбоко. Повечето хора вярват в това. Но в много случаи е точно обратното. Нека го тестваме. Ако в момента седите, поставете краката си на широчината на раменете. Сега ротирайте бедрата навън. Забележете колко голям обем на ротация имате. Сега разширете разкрача значително. Веднага ще усетите, че възможността за външна ротация намалява. Коленете остават по-скоро вътрешно ротирани. И това е проблем. Защо? Защото вътрешната ротация в тазобедрената става е анатомично ограничена. Тази става просто няма толкова голям обем да ротира навътре, особено под натоварване. Когато клякате с много широк разкрач и оставате във вътрешна ротация, достигате момент, в който сгъването на коляното спира, движението в таза се ограничава, но желанието да слезете по-дълбоко остава и нещо трябва да компенсира. Когато тазобедрените стави нямат повече опции, тялото търси движение другаде и в повечето случаи това движение идва от ломбалния гръбнак. Тук виждаме бътвинг, флексията в кръста и загуба на стабилност. Не защото човекът няма контрол или дисциплина в клека, а защото позицията на краката и ротацията не съответстват на неговата анатомия. Широкият разкрач не е създал дълбочина, той е принудил компенсация. И тук стигаме до най-важната идея. Перфектният клек не започва от таза, той започва от земята нагоре. И разполагаме само с две реални променливи. Ширина на стъпалата и ъгъл на ротация на стъпалата. Това е всичко. Целта е проста. Коленете да следват стъпалата, а тазът да може да ротира външно. Ломбалният гръбнак да остане неутрален и стабилен. За да намерим тази позиция, премахваме един ограничаващ фактор и то е глезените. Когато държите лека противотежест отпред, ефективно изключвате ограничената мобилност в глезените. Така можете свободно да експериментирате с ширината и ъгъла на стъпалата. И много често ще бъдете изненадани колко различна изглежда най-силната и дълбока позиция спрямо тази, която сте използвали досега. Тази позиция не е правилна, защото изглежда добре. Тя е правилна, защото работи с вашата анатомия. И така, има ли перфектна техника на клека? Не. Има само перфектен клек за вашата структура. Когато разберете анатомията на тазобедрената става, ориентацията на шийката на бедрената кост, ограниченията на вътрешна ротация, спирате да гоните учебникови позиции и започвате да изграждате стабилно, силно движение. Клекът не е нещо, което трябва да копирате, то е нещо, което трябва да разрешите. И когато го разрешите от земята нагоре, всичко се променя. Преди да приключим,
Ако това видео промени начина, по който гледате на клека и движението като цяло, следващата стъпка е индивидуален подход. Ако имате болка, ограничено движение или просто искате тялото ви да работи по-добре, а не да компенсира, посетете нашия уебсайт и разгледайте възможностите за физиотерапия. Работим с вашата анатомия, а не срещу нея.